този клип днеска ще ходим в фитнес влог и днеска съм със старият ми телефон с Samsung, защото ще го тестваме този як микрофон, който мога покажете, разбира се. Ето го този микрофон, може би ще е някакъв доста по-интересен микрофон, ама трябва да се взема преходник на айфона, защото ще снимам най-добре, но решихме да снимаме на стария телефон, ще е по-добре. И така, ще тренираме малко на фитнес влог, защото не съм тренирал няколко, няколко месеца, човек. Не знам кое последните влогове съм качил фитнес влог, ама да, но може би днеска ще е шестичка, може би не съм сигурен, ще бъде бати якото видео и така. Но момчета, момичета, преди да започна това видео, ако искате още такива видео с подобни в този канал HyperGVox и така, оставете по един лайк, абонирайте се с YouTube канал с кампанка, да не пропускате нито един клип в този канал HyperGVox и така, напредваме към 1500 абоната, ама така, в мен сме тениската на флекса, може би някои от по-приятните влогове сме били, ама да, приятно гледане. На фитнес влоговете, между другото, се смах малко, варха се от дринк. Ух, да си хъсваме тук с фитнесчето, между другото. Ама няма нищо, ще ги направим най-големия хъсъл. Трябва да сме най-силните, здрави, ях стабилен. Продължаваме, защото аз си обичам да ходя на фитнес, ама. Ей, много ми липсва фитнеса, обаче време за големия хъсъл. Това видео е спонсорирано от stuntegav.com. Ако искате да си вземете Fortnite акаунти, Fortnite крило или пък, разбира се, V-бакси, може да използвате промокод HyperGPEG за 5% отстъпка на целият ни сайт. Така да помагате на мен и на нашия канал да се развие. Благодаря ви! О, Коста, бе! Его, Коста! Ай, ти не право! Жив си! От YouTube! И ти така да ходиш на фитнес, да ли писат треньорките, обаче треньорки няма значение. Така, много хора, част от вас, които вече гледали сте видеята или не сте се абонирали, може да се абонирате за YouTube канала с камбанка. Също така да ми гледате моите влогове, да ми гледате, следете канала и също да ми споделяте с ваши приятели. Много горите ме да ви препоръча клип и решавате какво да гледате. Така, в момента вече сме вътре в тук и ще направя малко петеки от някой път, да видим сега. Сега може би ще чувате тук в микрофона, защото тестваме новия микрофон. Оле, чакай малко така. Аз го ни правя, разбира се, само нормалното ходене. Някой път правя 20-30 минути. Напишете коментарите дали сте правили с пътеката нещо така. Нали знаете, аз вече от доста време не съм тренирал, доколкото знам. Затова, приятели, забравих да си взема нашия телефон, така че мога посадят Instagram HyperG, защото ще качам пак сторите с всякакви неща, така между другото. В момента няколко минутки ще изпреваря малко. Трябва да цъкаме игри, ама пък няма нищо. Трябва да се хидратирам, трябва да се прави той нещо. И така, продължаваме, приятели, защото трябва да не забравя къде ми е моят телефон, iPhone, който снимаме от предните влогове, но повече вече ще снимаме с старият ми телефон, с където с микрофончето. Беше доста яко, беше не лошо като цяло за той нещо, така че една минута, бате. Да, мое видите тук. Да, продължаваме да си хъсълваме. Така, в момента на пътеката направих една минута преди да снимаме това видео. 8 минути стана, 9 минути, преди почти 10 минути направих. Ще е малко да просто да ходите на пътеката, да гледате TikTok и кой се да правят сторията, как е и така да вървиш като хората. Ама няма нищо като цяло, да се развием и да правим повече пак контент на фитнеса, разбира се, пак да имаме яките хора тук. Сега отиваме на следващото упражнение, защото малко се изморих и нямаме кърпа обаче, ама да, я знам. Айде! Така, следващото упражнение, лат поли ще направим малко. Някои от влоговете се спомняте с лат поли в първите фитнес влогове. Аз ще го правя и ще направим около 2 серии. Ще направим, почиваме, правим малко и продължаваме. Така че най-якото нещо. Много се измърх обаче, ама трябва да нямам кърпа обаче, ама ръката всеки път. Ама забрави като цяло.
малко Butterfly, беше не лошо този уред, ама направи. Ако беше една първа или втора серия, може би ще най-много така и направено, най-вероятно. Ама се видим към следващото упражнение, защото аз много ги правя тия блогове с тия неща. Ама голям хъсъл е. Fair Hustle Drink, ако си вземете, не е перпотен, не е по магазините мои си вземете. Аз съм ги пробвал доста пъти, аз съм ги пил много пъти. Много яко, нали? Напредваме. В момента ще направим трицепс, да сме по-яки хъсли като нас. Ама ако направим първа или втора някаква серия, или четвърта серия, както винаги, ще най-вероятно е много добре. Така че абонирайте се за YouTube канал с камбанк. Много ви благодаря за цялата подкрепа. Продължаваме да си хъсълваме всичко. Окей, приятели, в момента ще правим малко в на лош. Дигаме малко, да дигаме нашата армия така. Заради ето муско, между другото, за какво стана въпрос. Така че, тренираме, бате. Тренираме най-якото нещо, айде. Не знам какво тази вода тук. Деби, не е предплатена реклама. Сторията в Инстаграм с облеканата обаче. Ама и аз го направих в моите сторията в Инстаграм, така че може да посетите в Инстаграм, ще оставяме топ сент. Е, приятели, в момента вече приключваме тук фитнеса и може би ще приключваме това видео. И хора, това е като цяло хора. Не е лошо, фитнес влог номер 006 се води между другото. И не е лошо да се прави малко влогове с първият ми този микрофон, който снимаме в момента това видео. Решихме малко да го апгрейдваме с този микрофон. Викам, не е лошо да се снима видеа с някакви, да си вземете скъп прод микрофон и вземете някакви други неща. Еми хора, до точно днеска това видео. Надявам се да ви хареса видеото. Ако е така, дайте по един лайк, абонирайте се с YouTube канал с камбанка, да не пълно постите нито един клип в този канал HyperGVox. И така, аз бях HyperGVox. Ще се видим на следващия. Чао и до нови срещи.